И здравейте на всички, аз съм Mar66 и днес отново се завръщаме с Fortnite Battle Royale. Но днес няма да има само геймплей или нещо такова, искам да ви покажа какво излезе ново. Вижте, аз съм 52-ри тайер. 40 форбайт съм събрала. Колко бърдо. Метал айтем шопчето. И вижте какво е излезнало следващия стартер пак. The Wild Pack. И мисляме да си го взем и да го разгледаме. Става ли за нещо, как е. Защото на пръв поглед не изглежда кой знае какво, но все пак нека да видим. Ето ми отново в Fortnite. Вече съм с 1900 V-Bucks. И ето го и скина Wild. Както и Бекблинга му. Апали пак. Няма значение. Първо да видим. Скина с какви ранички си подхожда. Това я и не много. Това е якият тигр, но това е яко. Това до някакъв степен. Не много, не като не. Това не. Крилата му кепат. Това е малко. Тези може би тези гледи. Да, тези са яко така. Крилата му може би. Не са яки. Между другото, тази ранчка на всичко си отива. Скейтбордите, може би това. Или ето. Тази му. Тази ранчка му. Кучето ме. Тук е лама ли? Това може би. Молодин паничка се става. А за етим се става. Никога не съм я ползвал, честно казано. Още от четвърти сезон е така се ми стои и никога не съм я ползвал. Гледам някаква огромна и мусна. Това бе кефи. Червена, бяла, бялата ме е. Какво бяло? Съпозвам, къде се намерим в тази таранечка. Много таранечка, ре. И да изиграем на соло. Запомни се за новия стартер пакет. Беше 1900 V-Bucks. Вече в Fortnite курс си взем нещо с стартер пакетите. Нещо повече. Ето мъжки скин трябва да излезе някога. Това е от седмица 4 лоудинг скрина. Скочим тук. Ще изиграем с една игра. Ще го разгледаме скина.
като че ли стартър пакетите стават все по-лоши и по-лоши. Но вие какво мислите? Лагуна пака беше отвратителна. Пред мен. Всички. Купих. Нали, кой си го е купил, играл го е максимум първата една седмица и да спрея да ви играе, защото е много умен. Кой че е тук по-шел? Отихме косата и някаква как в корните е лилава, иначе е някаква розова лилава. А косата на този скин ми прилича на как се каже, онази където имаше бърди, не съм сигурен как беше, където имаше такова, като една маска с една зелена коса и после може да я правиш такава. После изложиха editable style, да е такова, без маска. Много ми прилича на нея. Хора, да ви кажа една новина. В най-скоро време до края на седмицата ще направя още един бокс опенинг на Brawl Stars. Този път се надяваме да ни се падне нещо, а между другото отворих един мега бокс и не ни се падна нещо. Ей, какво да играя? Абсолютно съм нагати кръка. И затова сега съм подсъбрал малко кутийки. Надяваме да ни се падне нещо. Разгиле нещо хубаво. Дано само не ми се падне пам или това, или кроу. Още не ги харесвам. Ай, честно казано, аз съм свикнал с никой да играя, така че. И малко почнах да не поразцъквам и посъбрах малко повече купи. Но това ще клипче видите колко съм. Подсказвам ви над 2000 съм. Предишния клип бях някъде 1600. Който правих са... Просто Fortnite много ми по-мръзна. И затова ще... Затова посъквам повече Brawl Stars. Според вас Fortnite умира ли? Според мен ми малко. Но Epic Games не знаят как да си съживяват играта. Така че да много направят отново. Но ако се откажете, оставя всичко на вятъра, абе... Свърши Fortnite. Не съм взел между другото един Fortnite от вчера. О, ме мързи сега. Раничката е много странна. Не сме имали някаква такава раничка до сега. Ще видя как ще направят пак някаква такава. Може да пишете долу в коментарите вас коя игра повече ви тези, Fortnite или Brawl Stars. Не знам дали ще имам добре, дано. Мен сега горе-долу ще има едно място. Може би ще да е Brawl Stars, ако ми се падаше нещо по-хубаво така. Thank you.
Ай, бърам, как да взема нещо с патрони за снайпер. Между другото си вдигнах малко сензитивито. Ай, вече много често почна да цъкам с мои приятели Зона Лърс. Знаете какво е това. Това да не ми спамваш се. И всеки път различни оръжия и оръжията ти са до късмет. Излизаш там от една кутия и нали, почвате някак си или да се биете или някой да кемпи в такъв смисъл. И има са направили една като зона, която се мести, нали? И става малко по-малка, малко по-малка. А така, е такава. И нали... Е това е горе долу зона, и се биете до късмет там, нали? Ако окей, може да му дам кода за мапа, който не цъкам. Добре, мнението ми за тук за стартър пакета е... може би за 6 от 10. Някой влезе в зиплайна. Мисля, че излезе от там. Переходство е добра. Моля да пишете още от сега в коментарите какво искате за случайши се абоната. Игра. Стичам като... Не казвам като... От пистата трябва отива до Shift. Nice. Има нов айтъм, нещо Flipstorm, мисля, че ще се казва. И нещо такова, да. И според мен, знаете ли какво ще правиш? Ще можеш да контролираш къде да е бурята. Един вид. Са правили, бе. Не знам. Че е готин стартер пакета. Не е лошо. Прилича като че ли на герой от Save the World. Не сме свикнали да виждаме. Такъв вид герой. Ай, според мен то не е толкова батъл реално, отколкото Save the World умира много. Защото нали, Epic Games се грижат само за това, за
за Battle Royale до някаква степен, а за това. А сейф за урок нищо не, не правят особено. Така че... Не знам да много по-правят нещо в сейф за урок. Оп! Да говоря с това много, защото нали се бие тук. What? Когато е на 20 кръв. Така, 9 човека сме. Супер. Това беше малко трудно. Стоя. Зарядено всичко. Да не привличаме внимание, защо пих. Може би това не е. Обаче това не е нисъби материали. Давай. Чакай това да го снайпна утре. Остават. Сатра.
малко да хилна, че... Малко капки да похапна. Хубавото сега, като се замисля на този скин, че някакси... Горе-долу се сливам май с... Това с бялото тук. Шест човека сме. Той за мен ли? Е, давай, давай, давай. 183к, скай бяга тук. Да, тя помпата не е създадена да бие нормална каска. Нищо. Просто това, ако беше помпа, го убиваше, но все пак. Това е някаква друга гнусна помпа от Epic Games. Еми, взехме и това. Супер. Тая форма. Еми, добре, това беше от днешния клип, хора. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, абонирайте за канала ми, цъкнете лайк бутона и до следващия клип. Чао, чао!